3 ключови стъпки, с които да манифестирате вашият специален човек. Здравейте всички, казвам се Стоянка Филина и съм автор, учител, духовен, животопроменящ и коуч по манифестиране. Ако искате да създадете вашата перфектна реалност, посетете сайта ми makeawishsmile.com. Създадох програми, които са отлично работещи, помогнаха на много хора по света да заживеят в своята нова реалност, могат да помогнат и на вас. Заповядайте, благодаря ви! Скъпи приятели, скъпи мечтатели, днес ще ви запозная с 3 ключови стъпки, които наистина могат да ви помогнат да манифестирате вашият специален човек. Ако наистина искате в живота ви да навлезе този човек, за който мечтаете, е необходимо да вярвате, че е възможно и да вярвате в себе си. И това всъщност е стъпка номер 1. Когато манифестирате нещо или някого, е необходимо да вярвате, че е възможно и че вие го заслужавате. И ако искате да манифестирате определен човек, да кажем вашия бивш партньор или партньорка, тогава има опасност вие да ограничите себе си. Това означава, че вие всъщност може да не позволите на по-подходящия човек да нахлуе във вашия живот. Така че освободете се от тези ограничения и отворете вратата за някой, който наистина си струва да бъде до вас, да бъде ценен и да бъде наистина истинската любов, за която мечтаете. Ако желаете в живота ви да навлезе нов човек, специален човек за вас, е необходимо да повишите своите вибрации и да помолите Вселената за нейната помощ. И това всъщност е стъпка номер 2. Чрез манифестирането вие казвате на Вселената, че сте готови да посрещнете този специален човек във вашия живот и така вие отваряте голямата врата към космическата енергия. Можете също да си създадете вашето табло с желания, за да изградите ясен образ на това, което искате да постъпи във вашия живот. Можете да използвате различни положителни утвърждения, да пишете най-различни желания през деня, а също така да използвате и най-различни кутии за манифестиране, където да слагате своите намерения относно вашите желания. Защо да направите всичко това? За да повишите вашите вибрации. Колкото по-положително мислите, вие се освобождавате от негативните утвърждения, от негативните блокажи и по този начин отваряте пътя за постъпване на новото във вашия живот. И защо това всъщност е важно? Защото това, което харесвате, това и привличате във вашия живот. Това, което излъчвате към Вселената, това идва към вашия живот. Скъпи приятели, ако искате да привлечете вашият специален човек във вашето енергийно поле, най-лесният начин е да свържете вашата сърдечна чакра с сърдечната чакра на някой друг посредством космическата енергия. Какво имам в предвид? Визуализирайте себе си, че напускате своето тяло и се срещате с вашия специален човек. Определете всеки детайл в своето съзнание и работете върху това да се чувствате наистина добре от това, което се случва в момента. Визуализирайте себе си, че напускате тялото, движите се във въздуха и се свързвате с тялото на вашия специален човек. Позволете им да ви поканят в неговия или в нейния живот. Позволете на този човек да ви допусне в неговото пространство. С достатъчно време, с търпение, с вяра и с положителни действия, някой наистина ще ви привлече в неговия свят, в неговото енергийно поле и така по този начин вие ще създадете вашето единство.
Това са трите ключови стъпки, с които можете да манифестирате вашият специален човек. Следвайте ги и споделете в коментарите какво се случва с вашата манифестация. Това наистина ще бъде доста интересно за мен. Благодаря ви! Скъпи приятели, скъпи мечтатели, ако наистина искате да привлечете в живота си мечтаната любов, мечтаните пари, мечтания живот, посетете сайта ми makeawishandsmile.com. Създадох програми, които помогнаха на много хора по света, могат да помогнат и на вас. Не отлагайте, направете го още днес. А сега ви пожелаем един прекрасен ден. Него със сигурност заслужавате. Чао, чао!